Здравейте хора, днеска ние ще играем Бан-Бан 1. Както вие знаете, видяхте моите видеа с Бан-Бан, фигурките с хартиите, нали? Да, ние сега ще играем Бан-Бан, истинската. Отколкото аз казвам, че е моята игра, но не е моята игра. Това е играта на едни други хора. Аз ги познавам, не си говорим толкова много, защото те са от Англия или от другия град. И хора, ако ви харесва това видео, да дигнете по един лайк и да се абонирате за видеото. И нека да не се мъчим да говорим и нека просто да започваме. И както хора знаете, тук с часовника, но ние ще спидрънваме, защото не бързам за никъде, но просто искам да е бързо видеото и така. Значи излезна от четвъртата част, ние знаем и затова така. Не, просто ще спидрънваме. Ето кикарката. Ой. Самбар с салами. Самали. Ето го Хари дрона. Хари дронката. Аре, натисна го. Хари. Да. Добре. Хора, да знаете, че аз го играя това на компютър си. Аз знам, че го показах аз на телефона, го направих сега на компютъра. Не знам как го направих, няма да ви кажа, вие сами ще го направите. Аре, просто ние такуваме яйцата. Така. Ой. Аре. Я просто ще спидрънваме. Хари дрона, между другото е много така. Да. Аре бе, хора. Чакай, мамо, че аз сега правя видео. Аре. Ой. Пилката гълта яйца. Гълта. Пило Бърт казва. Да се усмихвате най-важното... Не, чакай. Забрах. Смяхът е Забравя. Бан-Бан казва sharing is caring, your pancreas is mine. Аз даже не знам какво е панкреас. Пишете ми по коментарите, ако знаете какво е панкреас. Аз знам, че е някакъв орган. Ето какво казва тук опилката. Де. Така. За малко щех да умра. За малко щех да падна в хора. Ара. Майко хора. Чакайте хора, за малко ще спра видеото. Добре хора, но знаете как го направих това на телефона? Не да е на телефона, на компютъра. Е това. Обърках се. Е това на телефона, аз го... Значи нали е това, където да е на телефона, ама аз го правя на компютъра. Не знам как да го кажа. Абе хора, много съм път, че Бан-Бан, той си беше червен, но аз го промених това.
Гледай го. Гледай тази птица колко е грозна. Тук долу май живее в Зоофиас. Голямата палачинката. Аре, бега! Бегай! Бегай! Това е много смешно, между другите хора. Уга-буга, буга-буга. Ой. Спра това, че е много дразнещо, нали? Аре! Динг-динг-динг! Направо. Нещо стана... Някаква кутия падна. Аз знам, че има едно секретче, ма... Аз знам. Там има едно секретче, ма на мен не ми се показва. Другия път ще го покажа, хора. Обещавам ви, хора, аз ще го направя. Ой, аре, готово. Аре, и така. Тук Джамбо Джош оригва. Тук сега чема оригването. Ето. Това оригването. Джамбо Джош оригва. О, мале, което чуя оригването на Джамбо Джош. И аз започвам да оригвам. Гледай го. Аре, падаме! И това беше, хора, Бан-Бан 1. Утре ще направим Бан-Бан 2. И да го гледате, хора, когато направим... когато... то вече е излезнало час 2, но искам за утре да го запазя за вас. Утре бана пак ще спитерамваме и така. Но сега, утре, ние ще правим Бан-Бан 2. Сега 4. И добре, хора, сега довиждане и до утре.